Помниш ли времето, когато бяхме негодни? Сега казват, че сме годни, няколко стотни. Чакам да със снайпер зареден на черен вторник. Аз не съм гангстер, брат ми, аз съм работник. Ти си каза плих, чакам само да са водни. Приличаш на ЗИС, с този изрязан потни. Няма мой девиз, кажи на това да са грозни. Май много губоли, жена му спи животни. Някога суров, но скаран бях от бъклъка. Помня любов и забрави тази мъка. Ходих на лов, щастието да си търся. И се върнах с празната чанта отново тука. Неко мръднах в търсение на опора. Помня откъде тръгнах, не как някой хора. Тръпнах очите си с тревата от простора. В тъмна и без въздух стаят.